И здравейте хора! Днеска ще играем на Shadow Fight 2. Както виждате, съм преди боса. И сега, къде искате да играем? Айде тук малко. Так му трябва да събера 54 000 парички, за да мога да си купя шурикените, да ми станат 14 левел. И така. Мачкаме ги. Нищо не може да ни спре. Айде, перфект. Много сме добри хора. Ако искате да направим втори епизод на тази игра, пишете долу в коментарите. Или аз ще си реша, не знам. Какво да кажа? Как е при вас? Как сте? Ами... Да знаете, че наближа училището след почти 2 седмици. За жалост. И да знаете, че това ми е първият епизод, така че моля ви се, не ме хейтете. Сега искам поне да се опитам да свърша повечето рундове, за да можем да си казвам чао, да ги избия по-бързо. И да, забравих да ви кажа, че има магия. След фарбола има една друга, която е като вода. И вече ми е 17 левел. И разбрах как да доджвам бъчъра отдолу там, където играеш срещу един огнен и такива. Разбиваме ги, иначе. И хора, смятам да приключвам видеото. Чао, чао и ще се видим скоро.